В самия край на източните Родопи, в свещената планина на Траките, е разположен Златоград. Край него са безбрежните планински ридове, земя, родила една от най-древните цивилизации. На няколко километра от града още преди хилядолетие са живели хора. Всички археологически данни сочат, че тук, сред гънките на Родопа, е бил техният цивилизационен център. Скалите изникват от земята като гребени на вълни. Времето е изваяло в тях причудливи форми. Древните са обожествявали камъка, слънцето, луната. Още преди легендарната Троя с Елена, Приам и Ахил, хората тук са извършвали своите религиозни обреди. Издълбавали са в скалите светилища и са принасяли жертви на боговете. Това е видимата част от изчезналата цивилизация, създала мегалитните паметници и оставила своите следи по бреговете на Атлантическия океан, в Кавказ и в Родопа. Оставила след себе си Стоунхендж и тези загадъчни паметници на човешкия гений. В скалите древните хора дълбаели ниши. Никой не е съвсем сигурен за какво са служили те. Свещения камък се дълбаели шарапани. В тях се е мачкало грозде, сокът се събирал в каменните резервуари. Виното бавно се стичало по скалата и така хората принасяли жертва на боговете. Тук са живели траките, според Херодот, най-многобройният народ на земята след индийците. Учените все още спорят кои племена са населявали тези долини – сапеи, беси, одриси. Те не прекланяли глава пред никого. Създавали държави и оставили след себе си легенди. Като тази за митичния певец Орфей, единственият успял да слезе в подземното царство, за да спаси любимата си Евридика и да се върне жив оттам. На Татул археолозите откриха каменна гробница. Смята се, че това е неговият символичен гроб. Певец и цар, след смъртта си, той е бил между земята и небето, посредник между хората и боговете и сам един от безсмъртните. Тук племената от Родопите се прекланяли пред него. Астрономи доказаха, че Татул е бил и една от най-древните обсерватории, от които се е наблюдавало движението на Слънцето. Така хората са определяли и хода на своя живот. Това е мистичният Перперикон, свещеният град на траките, столица на владетели, първожреци на траките. Според Херодот, светилището на Дионис се намирало оттатък заснежените планини. В него древните се допитвали за съдбата си. Античният автор Макробий разказва, че когато върху каменния олтар на светилището се разлее вино, от него се издига пламък.
Преди повече от 2000 години го посетил младият Александър Велики със своите пълководци и именно тук получил предсказанието, че ще завладее света. Край Златоград, близо до село Старцево, има един връх. Наричат го Белите камъни. От птичи поглед се вижда, че се намира в центъра на почти идеална окръжност от ридове. Древните са го боготворяли. В скалните цепнатини поставяли дарове – монети, керамични съдове, жито, просо. Археолози предполагат, че те са били предназначени за подземните богове и определят върха като антично светилище, едно от най-големите в Родопите. То все още не е изследвано напълно. Предполага се, че е бил обожествяван целият масив около Белия връх. Датировката на намерените монети сочи, че светилището е на близо 1000 години, от 5 век преди новата ера до 4 век след Христа, когато в Родопите се налага християнството. Златоградчани още помнят как преди десетилетия върхът е бил обсипан с керамика и монети. Градската легенда разказва, че учениците, заведени там на поход, събирали цели шепи бронзови монети, предимно маронеи. Дори и сега, 16 века след като светилището е било забравено, на върха може да се усети магическа атмосфера. Никой не знае къде се е намирало селището, дало началото на съвременния Златоград. Предполага се, че то е било 10 километра по-на изток, между селата Пресека и Добромирци. Вероятно през 17 век хората са били прогонени оттам. Историците смятат, че населението се е спасявало от насилственото налагане на исляма в Родопите. Процес силно активизирал се след 1669 година. Хората намерили ново убежище край бреговете на Дъра-дере. Името се превежда от турски като тясната или сърдитата река. Някои учени смятат, че названието има прабългарски произход. От векове край Дъра-дере живеят хора, изповядващи двете религии – християнската и мюсюлманската. Двете общности винаги са си помагали. И сега може да се види как хората посрещат заедно религиозните си празници. През 19 век златоградчани започнали да се замогват. С навлизането на новите икономически отношения в Османската империя, в района настъпва истински разцвет на търговията и занаятите. В домовете се ражда живот. Жените отглеждат децата си и се грижат за домакинството. От техните ръце излизат неповторимите родовски халища, губери, престилки. Момите правили чеис, вдигали се сватби. Селището постепенно се превърнало в един от центровете на българското възраждане. Тук все още е запазена атмосферата на онези години. Мъжете ходили на горбет. Пътищата ги водели към равнината на Бяло море, към Тракийската низина, към Одрин и Истанбул. Връщали се и с печелените пари вдигали приказни къщи за семействата си. Дарявали икони на църквите за избавление от бедите и за здраве. В Златоград се издигнали християнски храмове. Тук будните родопчани застанали зад идеята за самостоятелна българска църква и участвали в борбите за българската екзархия. И в чест на победата издигнали храма Свети Георги Победоносец. Но най-ранната църква е Успение Богородично, построена през 1834 година. Обградена е с висок, като крепостна стена зид, така че конник да не може да я зърне. Легендата твърди, че била издигната само за една нощ. В двора й било построено едно от първите в България килийни училища. По-късно, през 1852 година, е открито взаимоучителното. Десетки поколения златоградчани са попивали знания и са откривали вълшебството на науката.
Хиляди деца е призовавал училищният звънец. Върху пясъка са писани първите букви. Пачето перо е скрибуцало бавно. Сричка след сричка. Тук светът се е отварял за децата. Запазени са техните тетрадки и учебници и училищният дневник, в който строго стоят оценките за делата на някогашните мълчугани. В тази сграда, сега превърната в музей на образованието в Родопите, са живели учителите. Дните им минавали в класните стаи и жилищните одаи край топлия мангал. Гайда, счупена гадулка, пъстри халища. Една магия, ревниво съхранявана в Златоград. Тази магия е съхранена и в етнографския комплекс. Златоградчани строяли здраво, от камък, кирпич и дърво. Домовете им са с уникална архитектура. В тях се усеща влиянието на българските възрожденски градове и традициите на майсторите от Беломорието. Беловидово, това е едно от имената на селището и хората го нарекли така, защото къщите, измазани в бяло, сияели отдалеч. През многото прозорци слънцето е играело по шарените губери. Истинско чудо е, че времето е пощадило поне част от тази красота. Сега много от домовете са реставрирани, а етнографският комплекс е все така очарователен с кълдаръмените сокаци и надвисналите чердаклии къщи. Старият град пази спомена за много майстори, чираци и калфи, работили тук преди повече от век. И сега Мирослав Лапушанов всяка сутрин отваря вратата на своята работилница. Някога терзиите на Златоград са били десетки. Славата на майсторлъка им се е разнасяла по цялата Османска империя. Султанът с заповеди е насочвал към града събираните като държавни поръчки вълна и кожи. Майсторите са изпълнявали поръчки за огромната армия и за чиновничеството. Стоките се търгували по необятните пазари на империята от Египет до Грузия, чак до Белград. На терзиите градът в голяма степен дължи своя възход. Мирослав сега продължава традициите. Той работи в истински музей. Тук са едни от първите шевни машини, внесени в България. Тук може да се проследи историята на развитието на ютиите, първите нагрявани в огнищата, други, в които се е слагал нажежен железен патрон, ютиите с дървени въглища и комин за дима. На същата чаршия в етнографския музей е една от малкото запазени гайтанджийски работилници. Машините са на възраст над 150 години, но и сега зъбчатите им колела се въртят, а от масурите се сплитат гайтани. Багрили ги в ярки цветове, за украса на дрехите на замогналите се вече българи. На чаршията работи и златар. Веселин Ликов се опитва да възроди един забравен тук занаят. Той използва старите технологии за обработка на бижутата, ръчно оформяне, запояване с спиртна лампа. Още работят старите теглилки. Тук някога са се правили накити с филигранна изработка, огърлици, синджири. Било е въпрос на престиж, още повече, че тукашните златари са наследници на хилядолетна традиция. А дървото има душа. Едно е да работиш с орех, друго с череша или бор, разказва Слави Златанов, дърворезбар. Под пръстите на някогашните майстори са се раждали резби за тавани, за люлки и скринове. Тук времето сякаш е спряло. Само дървото говори на своя си език.
Ако някой търси истински сарач, в Златоград има такъв. Румен Асенов още помни майсторите от своето детство. Тогава в Златоград е имало 2 работилници. Някога били повече, но керваните вече не идвали, огромните стада овце и кози спрели да слизат всяка есен към зелените ливади на Беломорието. Но майсторът си е майстор и хората още търсят работилницата. За каишите на чановете, за колани, за самарите на магаретата и катърите още трополящи по родопските пътеки. На всеки влязъл в сарачницата Румен Асенов дава по едно синьо манисто, за късмет и за да бяга завистливото око. И Веско Асенов не смогва да изпълнява поръчките. В Златоград отдавна са затворили врати ножарските работилници, но преди 3 години тук отново заработи майстор. Остриетата Веско кове сам, от най-добрата оръжейна стомана. Всяка дръжка работи с дни, за да е красива. На стените на работилницата му е съхранена богата колекция от саби и ятагани и овчарски ножове. В Златоград се вплитат традициите на много поколения ножари, разказва майсторът. Много от днешните му изделия са същите, като откритите в старите къщи каракулаци и черкески ножове. Тук помнят още тракийските мечове и прабългарските саби. Сърдитата река от векове е движила колелата на мелници и тепавици. И сега кротката вода пълни вадата и потича към колелото на тепавицата. Тук са се обработвали 1000 метри памучни платове. Абата от Златоград е била известна преди всичко с високото си качество, а то се постигало и от майсторлъка на тепавичарите. Дървените чукове са вбивали нишките една в друга. Тайната на добрите занаячии още се пази. Дори и сега тук пристигат хора от целите Родопи със своите губери и халища. Върти се още и караджейката. Казват, че смляното на нея брашно не може да се сравни с никое друго. Мелничните камъни дават особен аромат. Добрият майстор владее изкуството не само да променя едрината на брашното, но и да вложи в него топлината на пеещия воденичен камък и на сърцето си. Тихата омая на Златоград вече го превърна в една от предпочитаните туристически дестинации не само в страната, но и в чужбина. Етнографският комплекс работи с водещи европейски туроператори като Некерман и Туи. Гостите тук има какво да видят. А обядът или вечерята на чердака е наистина незабравимо изживяване.